Ара да го видим да пика. Това ли е той? Има синематография, пичове. За сега не виждам нещо различно. Нали, нещо с което да ме впечатли. О, шит. Дуд. Цветовете. Блума. Анимациите на косата, човек. Holy shit, that's a whole new fucking anime. What the fuck? Бе, какво става? Мале. Пич. Човек. Той ще е много добро. Кратко интро, но високо качество. Тук, като започна, като влезе, гледай. С влизането. Косата изглежда по различен начин, естествено. Бяла коса трябва да ни избуде това нещо очите. Ама стилът, човек, толкова различен и е красиво, холсъм. Светлината как минава. Тази част с мувмента. Amazing. Тук казах за това, че мувмента с светлината просто танцуват заедно, брат. Всичко е в синхрон, разбираш ли? Тука. Мале, това беше толкова красиво. Гледай, бе. Гледай, точно чакай, даже ще го пусна на slow motion. 0,5. Следващо, не това. Чакай да го мютна, защото е отвратителен звукът. Ето го. Ето това е сцената. Гледай просто за какво и да рече. Контраст. От спокойна светлина към напрягаща. От напрягаща към нещо спокойно и емоции. Ето това беше... Не знам, много яко. От логото О. Насякъде виждаме логото О. Тук, в началото още, това е О. Тук. Сега ще видите колко Ота просто видях. Ето, нали, това е началото. Айде. Едно О. До тук. 2. 3 Ота, ако оборим гърдите на тази. 4. 5. 6. Заради ето това тук така. 7. Можем да броим и квадрата за О. Ще го броим ли? 8. Ще го броим квадрата за О. 9. Това не знам. 10. Това 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 26. 27. А този да фак, какъв беше този? 27 Ота. Човек, това са изключително много Ота в едно интро, брат. Брат.
това са много лота. Това много... Значи не стига, че просто анимацията скандална и всичко е толкова красиво, но пък и има карали се и смисъл. Както ти каза, това с лотата, it's fucking amazing.